Здравейте! Аз съм Николета и днес ще готвим заедно. Ще направим страхотни коледни сладки по тази рецепта, която ще намерите в подаръчните пакети, които предлагам. И после ще си направим глазура, с която ще ги украсим изключително красиво с ето тези шаблони. Те са дизайнерски, по мои рисунки са правени. И всяка година ще ги увеличавам. За момента те са 4 на брой. Имаме Дядо Коледа с пингвин, ангелче и с Рудолф. До година ще направим повече, ще има повече разнообразие. Тази година стартираме с тези 4-те. Който от вас има вече подаръчен пакет, най-вероятно си е сканирал този QR код и по този начин е намерил това видео. А за тези от вас, които попадат случайно това видео, може отдолу да ми пишете, ако имате желание за поръчка. За тези шаблони ще разкажа по-късно и ще покажа какво представляват самите пакети. Това са продуктите. Имаме меко масло, имаме в една чашка 2 жълтъка, канела, тук има карамфил, пудра, захар, мед. Това са брашна, значи приготвила съм 3 вида брашно, като може човек да избира дали да използва само един вид или да използва трите вида. Аз за случай ще използвам и от трите по малко, предимно бяло брашно ще сложа. Сложа съвсем малко от елденото брашно и малко от брашното от овесено брашно. Така че вие преценявате относно брашната. В рецепта съм написала само брашно, точно защото всеки един може да прецени какво брашно иска да използва, но ви казвам, по-добре нека има и бяло брашно задължително в рецептата. Когато сме готови с забъркването на продуктите, правим хубаво меко тесто, разделяме го на две части, тъй като от продуктите заложени в рецептата се получава по-голямо тесто и ще ни е по-удобно да работим с две по-малки части. Умесваме го и започваме да го разтиламе. Аз съм си взела специална точилка, която е регулируема. В двата края има кръгчета, които се добавят в различни милиметри и по този начин тестото става равномерно от край до край и точилката много ни помага за това. Избираме си чаша 8 см диаметър, тъй като самите шаблони са ни с такъв диаметър. Ако е по-малко кръгчето, няма да се получи добре. И правиме кръгчета по цялото тесто, слагаме ги в тавичка с хартия за печене и печем сладките на 180 градуса в предварително загрята форма между 12 и 14 минути. Когато са готови, изваждаме ги. Хубаво е да дишат, да могат да изтинат върху някаква мрежа. И когато изтинат хубаво, може да започнем с очертаването с хранителния маркер, който ще намерите в пакетите или си купувате специално такъв от хранителен магазин, който е специализиран за производство на сладки изделия или украси за такива. Започвате да очертавате с маркера по контура, като внимавате да не мърдате шаблона. Много е важно с едната ръка да държите добре шаблона и да се опитате да повторите абсолютно всички места, където има очертание, за да бъде по-лесно после минаването с глазурата. Вижте дали когато минете дадена линия с маркера, дали добре се отбелязва на сладката. То се вижда, не е нужно да повдигате шаблона, да местите нищо, просто погледнете и ще видите дали е останало от маркера върху бисквитата или не. Очертаваме внимателно навсякъде. По някое време, като сме използвали повече маркера, ще видим, че във връхчето му става рошаво. Но това по никакъв начин не трябва да ви притеснява, тъй като не пречи за рисуването. Той не спира да работи. Просто от допира с шаблона по линиите се разрошва. Когато сме готови,
поглеждаме какво се е получило и ако имаме места, където ни липсва форма, липсва ни линия, не може да разберем какво е било, поглеждаме шаблона и дорисуваме. Ето при мен в този случай, при Рудов, се е получила липса на едната линия за шапката. Това са малките прекъсвания, които получават от самия шаблон. Те не са такъв проблем, но може да си ги минете и тях, за да имате гладка хубава линия, за да може да ви е по-лесно после с глазурата. Малко ще направим и глазурата, а след това, когато сладките изтинат хубаво, ще ги украсим. Продуктите, които ще са ни необходими за направата на глазура, са 2 белтъка, 330 грама пудра захар, 2 чайни лъжички прясно изцеден лимонов сок и половин чайна лъжичка ванилов екстракт или от тези стъклените малки шишенца, които ги продават по 4, може едно такова флаконче маничко да бъде. Разбиваме хубаво белтъците с миксер, да станат на пяна. След което бавно лъжичка по лъжичка допълваме захарта и разбиваме с миксер, докато получим гъста смес, наподобяваща сметана. Когато разбиваме сметана, има същата консистенция. И за да проверим дали сме готови, повдигаме миксера и ако имаме тези остри, заострени отпечатъци, тогава сместа ни е готова. Завиваме с кърпа и оставяме да престои поне половин час. Когато глазурата е готова, минало е половин час, може да поставим в пош, като слагаме първо една купа, която ни е по-висока и удобна. Разполагаме внимателно в нея самото пликче, обърнато отгоре с краищата, за да може да го напълним по-лесно. Слагаме вътре глазурата и хубаво връзваме края. Предната част може да изрежем леко върхчето на пликчето, така че да излезе въздуха и да може самата смес да стигне до края, но това може да го направим и накрая, преди да започнем да рисуваме с нея. Не е нужно да го правим от самото начало. С другата част на глазурата може да си отцветим по най-натуралния начин с продукти като канела, с какао или с куркума. От куркумата ще получим много нежно и приятно жълто, с какаото разбира се ще получим кафяво и с канелата ще получим много приятен цвят телесен, който може да се използва за лицето на дядо Коледа, например. Разбиваме с миксера, независимо дали ще използваме натурални като тези отцветители или боя, която пак се води хранителна, като хубаво трябва да бъде размесена с миксера или с лъжица в отделни купички с глазурата. Когато се отцвети и самият отцветител добре се разтвори, връзваме пликчетата. Ето при мен се получили 6-7 цвята. Започваме глазирането. Режем внимателно долната част на пликчето. Внимаваме, първо започваме с много малко изрязване, после с малко повече, докато намериме момента, в който може смеса гладко и приятно да излиза от пликчето. Започваме като избираме форма по форма. Ето в случая съм избрала да започна от брадата на дядо Коледа и очертавам нея. Трябва да минем по всички контури, които допират тази брада. Когато направим контура, започваме да попълваме вътре, като не се притеснявайте, че ще изглежда в началото неравномерно нанесено, тъй като ще ни трябва и клечка за зъби или друг тънък, подобен на клечка за зъби инструмент. Има такива, които продават пак в тези магазини, специализирани за сладкарство. Но аз съм използвала клечка за зъби, с която с
кръгови движения, всъщност минаваме по цялата нанесена глазура и по този начин тя става много равномерна. Тя просто се разпределя абсолютно гладко и равномерно. Минаваме по края, минаваме навсякъде, не пестим глазура, когато нанасяме. Хубаво е да има глазура, като разбира се и не прекаляваме. И продължаваме с следващата форма, която е хубаво да не е прекалено близо. Например, не започваме с мустаците, които са абсолютно залепени за брадата, ами минаваме в горната част при шапката и изминаваме следващата линия. Вече тук много зависи от самото състояние на сместа на глазурата, доколко ще се смесят, ако допрем две абсолютно мокри повърхности. Може да се направите и сладките на етапи. Може, например, да минете на 4-5 сладки на дядо Коледа брадата и чак тогава да минете към следващия етап на първата сладка, която сте започнали. По този начин ще има глазурата лека втвърденост, такава лекичко да си запазила формата, отгоре да получва нещо като коричка и по този начин ще може да не се преценявате, че ще се разледвате форми една в друга или цветовете като се допрът ще пуснат едно към друго. Но като цяло по принцип това не се случва, няма голяма вероятност, освен ако не минете вече с кличката към близката форма. Ето този цвят, който нанасям на лицето на дядо Коледа, всъщност е с изключително малко канела в него и по този начин той е много блед, телесен цвят. Не е като бялата брада, а просто малко оцветен. Когато изсъхнат основните форми, нанесеме брадата, лицето, веждите, носа, шапката, всичко, оставяме вече хубаво да изсъхне и чак тогава правиме очите и други разни детайли, ако искаме някъде да вкараме контур или нещо. Изчакваме сладката да бъде напълно изсъхнала и чак тогава продължаваме с детайлите. Thank you.
дойде време да ви покажа и какво представляват подаръчните пакети. Отвънка изглежда по този начин, но нека погледнем какво има вътре. Вътре ще намерим 3 коледни картички, които могат да бъдат написани и подарени на вашите приятели, като идеята е, че имаме 2 опции. Първата опция е да бъдат 3 готови картички, цветни, които може да подарите директно. Но втората идея е, ако имате деца, картичките могат да бъдат само в контур черен направени, за да могат вашите деца да ги отцветят и да ги подарите по този начин, като те имат участие в направата на картичките. Рецептите, рецептата за тестото, рецептата за глазурата. Имаме пош. Не един, те са 2. 2 или 3 поша ще има във всеки един пакет. Имаме боя, хранителна, различни цветове, 2 броя в случая. С QR кода, който знаете. И 2 шаблончета, като от тях може да избирате кои да бъдат. В случая съм взела с Дядо Коледа и с Рудов, но могат да бъдат и другите 2, които знаете, с ангелчето и с пингвина. Имаме и хранителния маркер, който ще ви помогне всъщност да пренесете шаблона върху сладката. Това представлява подаръчния пакет, който иска може да си поръча, който иска може да ми пише долу в съобщение, може да се свържете с мен, ще оставя информация отдолу как. И весели празници от мен, да си изготвите вкусно, да направите прекрасни и красиви сладки, с които да зарадвате вашите близки и приятели. И до следващото видео!